Идва ли? Да отворя другата врата. О май гад! О май гад! Абе не, бутате! Ай, къде е тук? Защото това е нека тук да го снимам. Вижте колко е лъчезарно! Еле, какво си той това? Ей, там искаш да ходим в края. Ей ти мене! Ей, там унези отидат. Хора, гледайте там. Искаш да ходим в края. Ами, не, да, Вика, чакате! Добре. О май гад! Стопчета! О май гад! О май гад, виж как се свикнала!